Здравейте и добре дошли в нашия канал. В днешното видео ще ви разходя виртуално из Кипър и по-точно Ларнака. Всеки, който е посетил Ларнака, неминуемо ще посети и пристанището, което се намира в централната част на града и близо до Финикудес. Това е централната градска част. Пристанището е много красиво, добре организирано и има много акостирали лодки и корабчета. В началото на пристанището има магазинчета или павилиончета на различни туристически агенции, които предлагат различни трипове. В зависимост от вашите лични предпочитания и времето, което искате да пътувате, можете да си изберете това, което на вас лично ви допада. Ние с моето семейство си избрахме пътуване с корабче, от което можем да наблюдавам потъналия кораб Зеновия, недалеч от пристанището на Ларнака. След като напуснахме пристанището, ние се движихме успоредно на пешеходната алея за разходка в Ларнака и така от разстояние наблюдавахме красивите сгради, хотелите и плажовете на Ларнака. Като тук се вижда и крепостта, която се намира непосредствено на тази крайбрежна алея. Независимо, че ние се разходихме пешком из тази алея, наблюдаването отстрани отдалеч е изключително красиво и приятно и затова аз лично съм много доволна, че след дълго колебание решихме да си направим едно такова малко круизче с моето семейство и да посетим този потънал кораб Зеновия. Като корабчето, с което ние се возихме, в долната част има пейка, на която от двете страни сядаме ние туристите и през прозорците наблюдаваме дъното на морето и заобикалящия ни морски и животински свят. Като в тази част на морето има много камъни и дъното е изключително каменисто. Но пък за сметка на това успяхме да видим много красиви риби, които се движеха на пасажи, защото това е тяхното място обитаемо и затова от камъните те излизат, на което ние се порадвахме. Така ние се придвижвахме бавно и спокойно към Зеновията, който е пътувал за Сирия, но е потънал недалеч от пристанището на Ларнака. Това са въжетата на потъналия кораб Зеновия, като корабът е изключително много голям и доколкото ние се осведомихме, той е пътувал с карго, натоварен с автомобили и камиони. Жертви човешки няма, което в случая е най-благоприятното, но жалко за товара и финансовите загуби на различните компании. Към днешна дата корабчето се е превърнало в място на живеене на много риби и корали, като някои от туристическите агенции предлагат и гмуркане, за да имат туристите възможност да разгледат корабът отвътре, като ние предпочетохме това пътуване, което е свързано само с наблюдение отвън. За нас това беше достатъчно и ние успяхме да видим наистина колко е голям този кораб и да си доставим така едно приятно усещане да видим красивите риби, които го обитават. Като излизането на рибите става с стимулиране от страна на капитана, който хвърля храна и те са свикнали да търсят храна и за това излязоха и ни позволиха да ги видим и да им се порадваме. Много красиви риби живеят на този потънал кораб. Така или иначе, кипърците са успели да превърнат това нещо, Зеновията, в една атракция за туристите и съответно хем да печелят, хем да предоставят туристическа атракция, което е похвално.
нея престоят ни беше около 10 на минути, като оглеждахме корабът и рибките, които го обитават, след което престоят беше 10-15 минути. Който имаше желание, можеше да поплува, но ние се въздържахме, защото водата беше студена, все пак беше краят на април. След като разходката свърши за 2 часа, се прибрахме отново в пристанището